Живеем врата до врата и с теб ни дели само тънка стена, а през нея си чу такива неща. От любопитство идвам да проверя. Добър вечер, съседката идва за сол, а съседа пред мене стои полугол. Ако влезна, какво ще получа, не знам. От любопитство сега идвам дам. Защо отваряш ми сега? Защо съм любопитна? Аз влезна ли ключа? Казвай си молитвата. И си тишина и може всичко да пипаш. Съседката е влюбена, кажи ми как ме предпочиташ. Алармата изключена и може всичко да пипаш. Съседката е влюбена, кажи ми как ме предпочиташ. Какво има тук? Идват много жени, а при теб няма друг.